Здравейте! Аз съм Христо Чукорлиев и съм директор на факултета за дистанционно, електронно и продължаващо обучение в Нов български университет. Днес заедно с вас ще слушам лекцията на главен асистент доктор Боева за Селинджер и играта му с читателя. Избрах да говоря за Селинджер, защото курса, който се предвижда да се започне, е курс по екранизиране на световни класически произведения, на световни класически автори. А Селинджер е един от авторите, които не могат да бъдат екранизирани. Една от причините ще изясним днес, а другата обективна причина е, че той е забранил всякакви екранизации да бъдат правени. Още когато излиза Спасителя в Ръща 51 година, той пише един официален документ. След това започват отделни към него навези да бъдат различни разкази публикувани в някакви поне форми, които да приличат на сценарий. Той и това всичкото го отказва. Започват да го атакуват различни европейски режисьори. Годар. Или започва да го атакуват азиатски режисьори, защото те биха разбрали неговата, да речем, дзен-будистка философия или нещо подобно. Той на тях отказва. Той въобще на всички отказва. И заради това ние нямаме, ако се зачуете, ние нямаме нито един филм, въпреки че, да речем, Спасителя връща е толкова известен роман, ние нямаме нито една екранизация на този роман. И всъщност изключение на един разказ, който се казва Меча Боболече, ние няма нито една екранизация на нито един разказ на Селинджер. Сега наскоро излязоха едни нови текстове, наречени са разкази. Те по-скоро приличат на фрагментарна проза, не знам как да я нарека точно, лошо издание на български език. Най-вероятно това не е Селинджер. Имаше статия в Нью Йоркър, че най-вероятно Селинджер не е писал това. Направени са текстологични анализи, направени са анализи на някакви на чернови, които са намерени. Най-вероятно това не е Селинджер. Така че това последно, което излезе на български издание, знаете, че най-вероятно не четем Селинджер. А има и нещо друго при този автор. Той пише много бавно, пише много внимателно, много внимателно подбира какво да бъде издадено. И когато изведнъж след неговата смърт започнат да излизат подобни текстове, които не са одобрени от него, най-вероятно няма и голям смисъл тях дори да ги разглеждаме, така че аз няма да се спирам на тези последни разкази. Той избира за себе си една много странна съдба. Той живее като аскет. За Селинджер, като за личност, ние почти нищо не може да кажем. Цялата му биография е увита в някакви много странни, митологични, нахвърляни отгоре пластове, под които ние, като започнем да ги разравяме, нищо не откриваме, в крайна сметка. Една стратегия се измисли от той. Стратегия за своя живот, така че на никой нищо да не му стане ясно. Кой е този човек, с какво се е занимавал, какво е чел, какво е мислил. Да, има някакви факти, които са наредени, но повечето неща, които излизат приживе, Селинджер умира 2010 година, които излизат приживе за него, са в сферата на слуховете. Може би имал пожар в дома на Селинджер. Може би Селинджер отново се оженил за трети път. Може би Селинджер се е преместил да живее от къщата, която живее, в една съседна колиба, защото много му пречат. Може би, а може би не. Всичко това е в сферата на слуховете. И когато аз започнах да се интересувам, може би преди 10 години, влязох в една библиотека да прочета какво пише за Селинджер, академичната наука какво казва за Селинджер. И е много странно, че изключение на може би 4-5 академични издания и 10 сборника с статии, за Селинджер няма нищо. Просто нищо. И тези биографии, които излизат, на български има 2 биографии на Селинджер, за Селинджер, те всъщност нищо не разкриват за самия Селинджер. Там се построяват едни такива изречения от типа на навярно 40-те години Селинджер чете Достоевски. Навярно 40-те години края той се увлича по философията на Сартър и Камю. Най-вероятно начало на 50-те години той се запознава с дзен-будизма. И всичко е в сферата на такива догадки, защото ние всъщност с нищо не разполагаме.
В Колумбийския университет питах един англицист, който е специалист по Селинджер и дори имаше такъв курс Селинджер, който дори се казваше така навярно Селинджер. И аз говорих с него защо се случва така филологичната наука, конкретно за тази фигура, ние нищо да не знаем. И неговите текстове също да не може да кажем нищо категорично за тях. Защо, например, знаем толкова много за автори като Абдайк, за такива типични нью-йоркски автори. И той каза, ами как защо? Защото от Селинджер няма оставено абсолютно нищо. За да направим анализ на някакъв текст, нас ни трябват, да речем, архиви. Или на нас ни трябва някакви чернови, или на нас ни трябва някаква негова кореспонденция, или ни трябват някакви интервюта, за да разберем какво седи, какво се пълват тия текстове, ако самите текстове не знаем как да подходим към тях. Нищо такова няма останало от Селинджер. И беше голямо събитие, когато излезе книгата на неговата дъщеря Маргарет, книга, която е три пъти по-дебела от всичко, което е публикувано от Селинджер. Тази книга се очакваше с огромно нетърпение. Тя беше превеждана паралелно на 4-5 език, още докато се знаеше, че ще излиза в Щатите. И тази книга аз много внимателно я прочетох два пъти. Веднъж на английски, след това на руски. И открих, че нищо за самия Селинджер в 520 страници не става ясно. Там става ясно за самата Маргарет. Става ясно какво се случва с самата нея. Но за Селинджер, освен някакви най-общи неща, които могат да се кажат, за тя нужда да си писател, за всяка една личност от това време. Пример, че не се отнася положително към нарастващите вълни на антисемитизъм в Америка. Не обича комунизма, не обича фашизма. Не, кой знае какво. А всъщност, какво е чел, какво е мислил, какво е правил между 51-а година и издаването на 9-те разказ, какво е писал, къде е публикувал, защо не е публикувал, нищо не става ясно. Това, което разбирам от тия 520 страници, са неврозите на една застаряваща домакиня, бездейна явно. Това, което ние разбираме, е някакво колежанско комплексирано мислене. Това, което ние разбираме, са някакви обиди към Селинджер, към баща й. Разкази от типа на бяхме на Луна парк, аз исках той да ми купи сладолед. Той не ми купи сладолед, защото каза, че е пълен с химия, аз се разревах, той ме задърпа за ръка. Или обеща да ме запознае с Пол Маккартни. Два пъти ми обеща и накрая не ме запозна. Или отказа да ми плати аборт. Тя на 37 години. Той отказа да ми плати аборт. Тоест, едно невротично тинейджърско битие, което след това прелива в един не особено интересен живот на зрял човек и накрая, когато самата книга е писана, една истерична, застаряваща домакиня, изпълнена с злост, с обиди и всъщност за Селинджер нищо не става ясно. И това е единия въпрос. Ако така си представям аз, че ако отговорим на въпроса защо той е избрал да се огради с такава стена, защо той е избрал да не дава никакви интервюта, защо той е избрал да живее живот не на обществена личност, а той е обществена личност, той е световно известен писател при живе, може би ще разберем и защо така са конструирани неговите текстове и всъщност може би ще разберем текстовете му. Това е единия въпрос. Другият въпрос, който се набива на очи и на който според мен днеска частично ще отговорим, това е защо така се харесва книгата Спасителя връща, защо тя се възприема като култова, защо има толкова много хора от различни възрасти, различни професии, различно IQ, различен пол, които се идентифицират с Холдън Кофилд. В Корниш, естествено, има музей на Селинджер и там са запазени, когато издава той Спасителя връща 51-а година, огромни купища писма, които пристигат в дома на самия Селинджер. Той по това време все още живее в Манхатън, на парк Авеню. Огромни купища с писма. Значи ни говорим за нещо рода на 20 000 писма, които пристигат в първите месеци, когато романът е публикуван.
И там горе-долу като лайтмотив върви едно изречение. Холдън Кофилд, това съм аз. И това го пишат всеки, който... Това го пишат в писмата си военни, това го пишат в писмата си някакъв професор по физика, това го пише в писмото си някакъв битник или някакъв хипстър, джазмен. Те се идентифицират с Холдън Кофилд и това е въпрос. Защо? Как е построен този герой? Как е изграден този текст така, че ние да успеем да се идентифицираме или поне да го почувстваме толкова близък? И може би Селинджер прави нещо много хитро с този персонаж. Може би той го изгражда подобно огледало, в което ние успяваме да различим себе си и да разберем нещо за себе си. Е, за това ще стане дума в тази лекция или поне в това, което съм подредила. Някакви неща ще ви кажа за биографията на Селинджер, въпреки че те, пак ви казвам, те нищо не разкриват за човека, но въпреки това, може би по този начин ще тръгна. Имайте предвид, че най-вероятно, това, което сега ще ви кажа, най-вероятно не е съвсем истина. Например, Селинджер е заявил, че е роден на 1 януари 1919 година, 01-01-19, което най-вероятно не е точно така, защото той самия е прибрал архивите, той ги е взел, архивите, където може да бъде доказано кога той е роден. И цялата следваща биография, която има за него, частично подпомогната от самия него, да бъде написана по този начин, цялата една нищо категорично не може да кажеш. Например, той е от еврейско семейство. Да, той от еврейско семейство, баща му идва от Литва, примерно, Соломон, обаче всъщност баща му е толкова далеч от еврейството, че се занимава с внасяне на свинско от Европа за Америка. С колко евреин той е? После оказа, че майка му само е приела еврейско име, а тя всъщност по происход няма нищо общо с никакви юдеи. И колко е евреин той и целият му този антисемитизъм, за който говори в едно-две интервюта, всъщност единствените две интервюта, които е дал, колко това всъщност не е някаква игра, също не става много ясно. Това, което всъщност знаем като факти, е, че той живее със семейството си в 20-те години преди войната, живеят в Манхатън. И той учи в най-обикновено градско училище, не е в частно училище, въпреки че това е богато семейство. И в това държавно училище той не блести. Той по всичко има равни оценки. Той няма да речем да пропадне в математиката или да е добре по физическо или добре по рисуване. Той навсякъде е еднакво незабележим и равен. По американската система ABC той е си навсякъде. Ако му погледнете документите, той няма в нито един клас различна оценка от си. Не знам дали това е умишлено, не знам как се е получило. Той по всички оценки, текущи и срочни, той навсякъде има си. Знаете, американците много обичат да правят IQ тестове. Неговото IQ е доста по-ниско от средното. Може би пак нещо нарочно. Аз не мога да ви кажа. А може би просто е с просто ниско IQ. След това неговите родители решават да го запишат в едно военно училище, Уели Форс се казва, и той там по същия начин с нищо не се откроява. До такава степен е забележим, че ако той след това не се образувал като Селинджер, като световна известна личност, може би никой дори нямаше да разбере, че този човек е съществувал. Той не фигурира в нито едни дневници, общи снимки. Той просто не се явил в деня, в който трябва да се снима целия курс. Те всичките с някаква парадна униформа, наредени войници. И той там трябва да е нареден. Той се е скрил зад главата на стоящия пред него. Има някакви дневници, които пишат нещо като отговорници за групата или нещо подобно. Днеска всички бягахме, днеска всички. И те пишат проявилите се за деня. Седи, кой си направи повече лицеви опори, отколкото се очакваше. Или кой си въобще не се яви на строева подготовка. Няма нито една дума за Селинджер. Той е бил абсолютно незабележим. И това, което се случва, когато вече той е световно известен, това военно училище решава да устрои церемония за него, да му даде почетен медал. Той не се появява на церемонията. Не само, че не се появява. Той дори не пише някакво благодарствено писмо или нещо. Аз няма да дойда. Събира се огромна тълпа, почитатели, военни.
Това няма отношение все едно към него. Това си е техен празник. Той няма нищо общо, дори не се явява. Странно нещо се случва в живота му. Той започва да учи за колбасар, да прави колбаси, как се тъпче месо в Полша. Баща му по това време внася свинско, както ви казах, специализира се в свинското, внася от Виена и от някакъв малък град в Полша, където има завод за такива колбаси, и там отива с него и започва да работи Селинджер, да работи сина му, научава немски език. Колко го научава, също не е много ясно. Има някакви сведения, че чете рилки в оригинал, защото в Корниш има 2 или 3 тома с рилки, където той е подчертал някакви фрази, но това, че ги е подчертал, не означава, че ги е разбрал. Няма никакви отстрани бележки или нещо подобно. Та той помага известно време на баща си там в Полша. След това се връща, явно се отказва, някакъв скандал става с бащата, той се връща, записва се в Колумбийския университет да учи, отказва се, може би 36-7, и след това, 39-та година, той се записва на едни курсове, така наречените Creative Writing, творческо писане, едни курсове, които се водят към Колумбийския университет. Във всеки американски университет и в колеж има подобен тип курсове. Те са изключително популярни в Америка. Това не означава, че ти задължително станеш писател, но това е начин да научат студентите или въобще всеки желаещ, той не е бил студент, всеки желаещ да може ясно в някаква структура, подредено, да изрази мисълта си. И ако погледнете, например, сега, ако отворите който и да е американски университет, има в тия часове по творческо писане, има, например, писане на есе, писане на разказ 2, писане на роман, писане на... Никой не очаква, че ще станеш писател, но това, което при нас е отговор на литературен въпрос, какво иска да каже автора, там се занимават с това какво аз съм разбрал и от това какво аз съм разбрал да образувам смисъл, който да разберат другите. Това е горе-долу смисъла на тези часове, които се водят. Той конкретно се записва при един доста известен за времето си, днеска напълно забравен естествено автор, Уит Барнет се казва. Той е главен редактор и по едно време и съсобственик на едно списание, много известно за времето си, Stories се казва. Това не означава буквално, че той е издавал всеки свой студент, но той имал отношение, откривал е някакви таланти, публикувал е автори, например, като Буковски, забранени да речем, или през там 50-те години не особено популярни, да, нестандартни да речем или нещо подобно. И има една много малка книжка на въпросния Барнет, който разказва, книжката е за Селинджер, който разказва за своите наблюдения на Селинджер. Книжката става естествено бестселър, защото всяко нещо, което излиза за Селинджер, си представяте след тази мъгла, с която той се обвива, как се очаква. Тази книжка е доста малка, тя е не повече от 60 страници, защото той няма много какво да разкаже за Селинджер. Селинджер посещава неговия курс 2 семестъра. И това, което той разказва, че в първия семестър той е бил изключително незабележим. Той е гледал през прозореца, не е участвал в дискусиите, не е чел никога свой текст. Въобще, просто случайен слушател, дошъл, послушал, тръгнал си, няма никаква комуникация с останалите студенти, няма комуникация с него. И изведнъж, във втория семестър, той представя един разказ, който Уит Барнет казва, че е бил блестящ. Такова нещо той не е чел. Такова от студент, абсолютно завършена, професионална, но много странна проза. Толкова е странна, че той не смее да го публикува. И всъщност това, което най-вероятно започва да се вари в главата на Селинджер, е мисълта, че може би, навярно, вероятно, вижте, само така може да говорим за Селинджер, той ще стане писател. Той професионално ще се занимава с писане под една или друга форма, дали с сценарии за Холивуд, дали ще е колумнист. Това ни говори факта, че той регулярно започва да изпраща свои текстове до различни издатели, те му ги връщат, той започва да ги преработва и много бавно и скрупулезно работи по текстовете си. Един разказ от
6-7 страници, той го работи 4-5 месеца. След това те му ги връщат редакторите. Той отново работи текста, отново го изпраща. Тоест, по амбицията, по стремежа, колко много време той употребява върху тези текстове, може би нещо това ни говори, че той се е насочил професионално да се занимава с литература. Междувременно настъпва войната и тъй като той, знаете, вече ви казах, е военен, него го мобилизират и 46-та година, юни месец, неговия полк влиза в Нормандия и това е един изключително страшен опит. Един войната оставя такъв белег върху от Селинджер, от неговия полк оцеляват 18 човека. Той не е ранен, просто по чудо оцелява. Никъде не пише за себе си, никъде не пише какво се е случило в войната, но това може да се види в текстовете му. За самите военни действия в текстовете му няма. Може би до някаква степен нещо е казано в... до някаква степен в Несмес обича омързение. Нещо до някъде е казано. Но в останалите му текстове може да видите... Задължително има някакъв военен. Войната някъде се усеща на заден план. Нещо се казва. Но конкретно в този разказ на Есме Собич и омързение, там във втората част на разказа той е военен и той преживява такъв чудовищен невроз. Той преживява такъв разпад на личността, че всички смисли, които е образувал до този момент в живота си, тази война ги разбридва, тази война ги обезсмисля. Той не знае какво да прави със себе си, той не може да се събере, той не може да мисли. Той като може да мисли, не знае за какво да мисли. Наистина чудовищен разпад на личността. Аз мисля, че нещо подобно, пак ви казвам, аз мисля, нямам представа дали е така, аз мисля, че нещо подобно е преживял самия Селинджер и литературата, която той създава, започва да действа като терапия. Да, това са професионално създадени текстове, но начинът им на създаване е романтически. Начинът на създаване им е като на човек, знаете как пишат романтиците, той може да изпише там 20 тома, може да го мислите за графоман, за него няма никакво значение, това е литература, която го развива, той за себе си намира някакви смисли. Аз мисля, че нещо подобно се случва при Селинджер. И преди да почна да се занимавам с биографията на Селинджер, преди да отида в Корниш, преди да видя в Колумбийски университет какво е оставено от него като някакви текстове, които е давал на редакторите, пак ви казах, аз мислих, че това е дълбоко текстоцентричен автор, който има смисъл да го разглеждаме само и единствено чрез неговите текстове. Какъв е автора, щом той искал да се скрие, да остане скрит. Но всъщност това, което разбирам, е, че това е един и същи процес. Това е една и съща структура, която той налага. Дали ще бъде на своята биография, дали ще бъде на текстовете, принципът е един и същи. Сега малко ще ви говоря за този принцип. Тези текстове, които вие казахте, че сте чели и Спасителя във връща, и Девете разказа, тези текстове са неясни. Тези текстове не може да разберете категорично какво се случва дори на фабулно ниво. В тези текстове не може да разберете за какво става дума на най-елементарно ниво. Просто няма нищо, което да е ясно, да е категорично и да образува един общ смисъл. Всичко оставено висящо. А остава впечатлението, че е пълно с детайли. Оставя впечатлението, че толкова са много тия детайли, че ние виждаме цялата картина. Аз се оказа, че картината, като се отдалечим, нищо не сме разбрали. Сега ще ви дам конкретни примери и ще разберете какво имам предвид. Той забранява екранизациите, както ви казах, и на разказите, и на Спасителя връща, а режисьорите много биха искали да се занимаят с него. Аз спомням, в ГИК имаше курс, в който ни разказваха колко кинематографичен е Селинджер. Как просто хванете един разказ и това е като сценарий. Всичко е разписано, разчетено, само вижте какви детайли, вижте колко е ясно всичко. А всъщност толкова ли е ясно всичко? А всъщност ясно ли е изобщо нещо? Например, Спасителя връща. Например, романа, който си представям, че всички знаете.
За какво става дума в този роман? На най-повърхностно ниво може да ми кажете, че става дума за един тинейджърски бунт и на нас всички ни е харесал този роман, като сме го чели, защото е ясна идентификацията с героя. Всички сме преживели на тази възраст, всички на тази възраст сме преживели бунт към родителите, бунт към системата, бунт към училището. Преживели сме върху себе си репресията на културата, репресията на социума, какво се изисква от нас, как ни цъдят, как не съм останал да мисля самостоятелно. Въобще Холдън Кофилд е един такъв бунтуващ се млад човек. А бунтуващ се млад човек ли всъщност? В текста казано ли е категорично, че неговия бунт срещу системата е осъществен? Там няма нищо в този текст, ако прочетете текста внимателно, което да ни говори, че това е така. Там той непрекъсто използва думата фейк, например. Непрекъсто казва, това е фалшиво, това е фалшиво, и на това не вярвам, и на това не вярвам. А после в края на всяка глава той е в едни големи съмнения, че може би всъщност не е така. Спомнете си да речем тази глава, една от началните, в която той идва в Манхатън, слиза на станцията Пен Арпер, отива при един свой учител, нещо дълго му говори, жалва се, учителя казва, че го разбира и въобще е много свестен човек и жена му е много свестна и всичко е наред. Той остава да спи при този учител, па на време се събужда през нощта и се оказва, че учителя му седи на леглото и го гледа. Холдън Кофилд скача от леглото и казва, ме ми е ясно ти какво правиш, нали? Беше нормален, нали? Беше свест, ме ми е ясно всичко какво правиш. Така, не, не, чакай, моето момче, ти не си разбрал правилно. Въобще не става дума за това. Аз просто, ето, седя тук и мисля, не, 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 ме ми е ясно, ти си стар гнусен педофил, всички сте еднакви, взима си нещата, хуква към вратата. И на нас всичко ни е ясно, цялата картинка ни е ясна. Ето поредния учител, ето поредната част брънка от системата. Изкача Холдън Кофилд. И върви и разсъждава, а може би не е така, може би аз нещо неправилно разбрах, може би нещо в просъница не дочух, може би... И разбирате ли, това, което до сега е образувано като смисъл, накрая се разпада. И цялата книга Спасителя връща завършва с едно много странно изречение, което е нещо като квинтесенция на целия роман, който сме прочели. Холдън Кофилд каза, ако ме попитат за това, което сега ви разказах, какво мисля, аз съвсем честно ще ви кажа, нямам никаква представа. Какво се случи, как беше, правилно ли, аз нямам никаква представа. Тоест това е един герой, който никак не може да определим. Той е един герой, в който в момента, който даде някакво решение, в следващия момент той казва точно обратното. В момента, в който той мислиш, че си разбрал неговата същност и какво мисли и на къде се насочва, в същия момент той всичко обръща и се оказва, че не е така. И затова е толкова привлекателен този герой. Затова всеки един може да се идентифицира с него, защото той не е категоричен, той не е завършен. Това е един герой, който е в непрекъснато движение. Усещане, че той ей сега ще случи. Той не се е случил още като герой, като личност. А усещане, че това случване предстои и затова дори такива изроди, като Марк Чапман, например, който убива Джон Ленън. Знаете, той, когато го застрелва в Сентрал Парк, намират в него Спасителя връща с надпис Холдън Кофилд, това съм аз. Тоест, дори такъв убиец, психопат и дори мене, като бях на 14 и на 15, върви тази идентификация. Защо? Защото така е изграден героя. И вижте, ако погледнете само на ниво дори превод на романа, това също не е точен превод. На английски е Catcher in the Rye, на руски са го превели като Над пропастта в ръща, на български е Спасителят в ръща, но Спасител има други конотации. Спасител от него свързваме с Христос, а това не е казано при Селинджер. При Селинджер няма конотации, че той спасява в заглавието. Има конотации, че той хваща, обаче това хващане може би не е идентично със спасение. Разбирате ли? При нас е наложен този превод и ние не се замисляме, но това е също субективен превод на този роман. А всъщност роман ли е това? И дори не знаем дали е роман, защото всяка глава, да, те хронологично са поредени, но ако погледнете всяка отделна от глави, всяка глава по-отделно, те може да се публикуват като отделни разкази. Всяка една глава от този роман, така наречен роман или повест,
Тя има отделна завръзка, кулминация и развръзка. Романа може да спре на всяко едно място. Тоест, дали това е роман всъщност? Какъв е този фрагментарен текст, който ние четем? По-скоро това са моменти из живота, или това е един момент, насечен на части от живота на една личност, Холдън Кофилд, примерно. Дори на ниво заглавие вече възникват интерпретации. А по същия начин е, преведен разказът Good Day for Banana Fish. Чели сте този разказ? С него се откриват сборника 9 разкази. Той на български е преведен като удачен ден за лов на рибка-бананка. Този, според мен, е превод, идва от руски, защото на руски е хорошо ловица рибка-бананка. На български идеален ден за лов на рибка-бананка от Тодор Вълчев. Това е по-руски образец преведено. На английски е A Perfect Day for Banana Fish. Този разказ е от 3 части, да речем, конструиран. Първата част, съпругата на главния герой, говори дълго по телефона с майка си за нещо. Не става много ясно какво точно те си говорят, защото всичко се разпада в момента, в който се опитаме да го доближим и да разберем какво се има предвид. Например, тя казва, ти не дай да се притесняваш, той не караше сега както тогава с дърветата. Какви дървета, как е карал? Ние сами дострояваме, разбирате ли? Втората част е главният герой, е на плажа, има едно малко момиченце, с което той си играе, влиза с него във водата, разказва му една история за една рибка-бананка. Това е един особен вид риби, които като влязат в една пещера във водата, там има банани. Те така се наяждат с тия банани, че почват да се раздуват, така се натъпват с тия банани, че те след това не стават дебели и не могат да излязат през прохода и отново да се влеят там, нали, да излязат от тази пещера. И удачният ден, щастливия ден за рибката е деня, в който тя отново се стесни и успее да излезе. Тоест тук няма никакъв лов, няма никакъв риболов. Тоест това не е удачен ден за човека, който хваща рибката, удачен ден за рибката. Тоест така е поне по текст. Това е притчата, която главният герой разказва на това малко момиченце. Защо преводачът е решил, че това е удачен ден за човека, който лови тази рибка? Пак е интерпретация и ние дори не се замислиме за тази интерпретация, защото тя някакси е наложена. И третата част на този разказ е без никаква подготовка. Той влиза в един асансьор, много невротично се скарва с една жена, която пътувайки в асансьора с него му заглежда краката. То какво ми гледате краката? Тя казва, не ви гледам краката, не какво ми гледате краката. И след това влиза в номера на стаята при тази жена, която е говорила с майка си по телефона и се застрелва. И разказа свършва. Какво стана? Защо се застреля този човек? Какво се случи междувременно? Ние дострояваме този разказ. Ние дори на фабулно ниво не можем да разбереме какво всъщност се е случило с героя. Също е с разказа Теди. Разказа Теди завършва тези 9 разказа. Там става дума за едно момченце, което е нещо като малък Буда. Един такъв малък дразнещ пророк, който всичко знае и за себе всичко знае и ходи и разправя какво ще се случи. Действието се развива на един лайнер през океански кораб и той отива при един журналист и започва да разказва какво ще му се случи, а какво ще му се случи. Той сега ще иде при басейна и неговата зла сестра ще се приближи, ще го бутне и той ще падне в басейна и ще се убие, защото чистят басейна и са го изпразнили от вода и той просто ще умре. И той го разказва това нещо на журналиста и се отдалечава. И журналиста започва да се притеснява какво всъщност, как става. И в този момент се чува детски писък. И за нас, аз като прочетох за първи път разказа, е ясно, че Теди просто е умрял. Той, тук, що той е нали, един мъничък Буда, той всичко знае, той предсказва смъртта си и тя се е случила. Когато прочетох текста след време, някакси ми беше ясно, че няма как той да е умрял, защото
на тази възраст момченците и момичетата пищят еднакво. Не може да лечиш момчешко от момичешко пищене. И най-вероятно, ако той знае, че злата му сестра ще се приближи и ще го бутне, той се е отдръпнал и тя е паднала в басейн. Той за мен някак си беше ясно, че тя най-вероятно умря. А може би нищо от това не се е случило. Може би децата просто си играли и са пищяли. Няма нищо общо, никакво падане и с никакъв басейн. Това той не ни го казва. В текста го няма това нещо. Ние сами строяваме този текст прямо от това, което ни е дадено като контури. Когато се чудих каква илюстрация да сложа на този анализ, или как да го нарека, на това говорене за Селинджер, единственото, което се сетих, че е адекватно, след от тези точки, тук ви направих на дъската. Това са точки в пространството, които той ни е дал, и ние сме тези, които трябва да направим очертанията. Ние сме тези, които трябва да ги запълниме тези точки. Това сеща ли се, като деца ми даваха едни книжки с очертания, които ние трябва вътре да разрисуваме. Е нещо такова се случва с тия разкази. Ние сами, според нашия опит, според нашите знания, според нашите собствени страхове или неврози, или мислене към дадения момент, ние сами дострояваме тези разкази. Те така са конструирани, и Селинджер ни кара много да работим. Селинджер ни кара ние сами да прочитаме себе си, някакви собствени ситуации. И тези разкази, ако седнете да четете скрупулезно и внимателно, се четат всъщност доста трудно. Защо се четат трудно? Защото няма обща панорама. Няма нещо, което да навърже историята така, че ние най-обикновени причинно-следствени връзки да ги разберем. Аз си бях направила един експеримент, дадох текста Мече Боболече само като текст на едни студенти и ги помолих те да ми разкажат без всякаква филологична гарнитура, без да ми обяснят какво иска да каже автора и защо, просто да напишат за какво става дума в този разказ. Само това е. Само на фабулно ниво, за какво става дума тук, какво се случва. Само по факти, които те виждат от текста. И аз получих 10 различни, от 10 студента получих 10 различни интерпретации на това, което те са прочели. До такава степен, след това, ние като го четохме с студентите, те не можаха повярвали, че сме прочели един и същи разказ. Моята интерпретация беше пък въобще 12-та. И това се случва, защото когато ние разказваме или когато ние преразказваме, ние изграждаме логическа връзка от причинно-следствени връзки. Това е нормалният начин за разказ. Селинджер дава някакви точки в пространството, опорни точки, а как да ги навържем, той дори не подсказва. И това, което, ако почте внимателно да четете текстовете, изглежда дори като някакво издевателство спрямо читателя, защото се дават някакви кошмарни, чудовищни детайли и нищо не става ясно. Аз ще ви прочета началото, самото началото, не е случайно избрано за начало на този сборник, от Идеален ден за лов на рибка-бананка, което също казахме, че е доста условно заглавие. В хотел имаше 97 рекламни агенти от Нью-Йорк, които бяха окупирали линиите за междуградски разговори, така че моята жена от стая 507 трябваше да чака за своя разговор от Пладне близо до 2-2,5. Но тя не пропиля това време. Прочете статията «Сексът на Слада Илиад» в едно женско списание, джобен формат. Измиси гребена и четката. Изчисти петното от полата на бежовия си костюм. Премести копчето на готовата си блуза. Изкубна от бенката си две новопораснали косъмчета. Когато най-после телефонистката позвони в нейната стая, тя седнала на прозореца, вече привърши лакирането на ногтите на лявата ръка. За начало на един разказ трябва да ни бъде представена някаква панорама. Или къде се развива действието. Или кой участва в това действие. Добре, ако не е в началото, някъде в разказа да го има това нещо. Това е най-детайлната характеристика, която е дадена и на мястото, и на героинята. Тази характеристика е пълна с детайли и ние нищо не разбираме от тях. В хотела имаше 97 агенти от Нью-Йорк. Що 97? Що не 62-ма? Тя е в 507-ма стая. Що не е в 42-ма? Какво ни говори това, че тя е в 507-ма стая? Вижте,
Това не са просто агенти от Нью-Йорк, това са рекламни агенти. Защо ни е тази информация? Тя има някакво, чете женско списание, джобен формат. Какво значение има тия детайли? Това е някакъв набор от детайли, каталог от детайли, които всъщност нищо не разкриват. Ние не виждаме героинята, ние нищо не знаем за нея. Ние не разбираме тя каква е. Хубава ли е, дебела ли е, грозна ли е, умна ли е, нищо не разбираме. Но ние знаеме, че тя лакира ногтите на лявата си ръка, на лявата, лакира, довършва, привършва лакирането на ногтите. В оригиналния текст е казано, че тя привършва последния мизинец от ногтите си и скубна от бенката си две новопораснали косъмчета. Ние не виждаме лицето, но ние виждаме детайл на две косъмчета. Режисьорите затова се хващат и мислят, че това е много лесно за екранизиране, защото има толкова много детайли и всичко изглежда ясно, всичко изглежда понятно. Но всъщност каква е тази героиня, никъде не ни е казано. Ние не можем да се ориентираме дори кой щат е това. Ние не можем да се ориентираме дори къде се развива действието. И това наистина звучи като издевателство спрямо читателите. Това е нещо като контури, някаква чудовищна зримост, зад която нищо не седи. Ще ви покажа и от Меча Боболече по подобен начин един отказ. Останала сама в стаята, Мери Джейн доскоча, затова стана и се приближи до прозореца. Тя отдръпна завесата и облегна ръка на една от прозрачните пречки, но се изцапа с прах, та прибра ръката си, обърна се с другата и се изопна. Навън замръзваше. Мери Джейн спусна завесата и тръгна бавно към синьото кресло, отминавайки двете претъпкани библиотеки, без да хвърли поглед към никой от книгите. В креслото тя отвори чантата си, извади огледалце и огледа зъбите си. После затвори уста, прекара няколко пъти език по горните зъби и пак ги огледа. Това е единствената характеристика, която се дава на стаята, на улицата отвън и на героинята. Имаме усещане за супер детайлизация. И също ние нищо не сме разбрали. Ние не знаем на каква възраст е тя. Навън замръзваше. Кое замръзваше? Локва, куче, храст. Кое замръзваше? В стаята има детайли и ние никога няма да разберем какви са. Креслото е синьо. И какво? Това старо ли е, ново ли е, вехто ли е, по последна мода ли е? Ние не можем да си представим тази стая. Или тя мина покрай някаква библиотека, но тъй като тя не обръща внимание и не я поглежда, ние не знаем какви са тия книги. Ние не знаем дали това е порнографска литература или някой чете Достоевски, дали това са книги по физика или техническа литература. Ние нищо не разбираме. Това е един... И вижте колко много глаголи, които лъжат, че има някакво действие, което се развива, а всъщност тя сложи ръката си, отдръпна ръката си, изопна се, премести се, седна, стана. Това са глаголи, които всъщност... Те не водят до някакво... Това натрупване, тези каталогизации, те не водят до разкриване на някакъв смисъл, който да ни обясни какво всъщност се случва тук. Тоест, освен тези пунктири, освен тези точки, които ви показах като някаква илюстрация, на нас не ни става ясно какво ги свързва. Тези неща, ние спрямо нашия опит, спрямо това, което ние си представяме като стая, аз, например, спомням, че за първи път, като четох този разказ, си представих Меча Боболече, оригинала на текста е Uncle Wiggly in Connecticut, Чичо Уигли в Connecticut, това е текста, направен като Меча Боболече. Аз вчера си мислих, той е неадекватно спрямо днешното време, този превод Меча Боболече, но е нещо от рода на зайче или котенце или нещо такова може да се преведе. Uncle Wiggly, това е начин, по който да наречеш приятелката си, умалително или нещо подобно. Ако го преведем днес към Чичо Уигли, нали, нищо не значи. Меча Боболече също нищо не значи вече. Може би 60-те години от руски е преведено, там е лапа разтряпа, може би нещо е значило. Днес е доста неадекватно звучи като превод. Но всъщност, когато ние си представим, защото така работи читателското съзнание, когато нещо ни е представено, а не е доизказано, ние започваме сами да си го навързваме. И ние сами си представяме тази героиня, да речем. Когато за първи път прочетох разказа, аз имах една глупава приятелка, която беше блондинка, не четеше и това, че тя е минала по край библиотеката, не е видяла, па се е гледала в огледалото. За мен някакси това беше. Аз я представях нея,
А никъде не е казано, нито че е глупава. Това, че си минал покрай библиотека, това нищо не значи. Това, че се погледа, нищо не значи. Никъде няма яснота, че тя е блондинка, на колко е години или нещо подобно. Това аз съм си го проецирала в моята глава. Това е едно нещо, на което може да обърнете внимание, когато четете Селинджер, че тази панорама, най-обща панорама на героя, на къде как се случват нещата, тази панорама той я маха. Все едно е изградил някакъв разказ, от който е махнал някакви основни части, които да ни го навържат този разказ. И ни оставил с тия дупки. Е така изглежда направен. Такава е конструкцията на тия разкази. Второ нещо, което е много важно, което се набива на очи, когато четеш Селинджер, това е неговото особено отношение към предметите, към предметния свят. Това е отношение, което аз нямам представа дали той е чел от Сартър и Камю, дали се интересува от екзистенциализъм, но това е отношение близко на екзистенциалистите към реалността, към предметния свят, който те възприемат като абсурдни или който те възприемат като враждебни спрямо човека. Това, което те казват, например, е, че за керамидата е все едно на чия глава да падне, на едно момиченце, което минава, или над главата на Айнщайн. Тя си пада и въобще не и пук. Раковата клетка на нея е все едно, че корем да разяде на там, някаква домашна свиня или на Моцарт. Това е една екзистенциалистка, най-опростенческа теория, която аз нямам представа дали той е чел, но подобна интерпретация на предметите може да видите тук при Селинджер. Той просто изброява предмети, които нямат никаква връзка с действието, което след това ще се случи. Той просто изброява предмети. Някакво безкрайно изброяване, все едно гледаш някакви каталози. Но това не са каталозите, които прави, например, Омир. Ако се сетите, да речеме, там, където описва щита на Хилдрич. Описва страници наред и това, и това, и това. Това е различен тип. Или, например, при Гого Чичиков отива и започва едни описания безкрайни да изрежда предмет след предмет, как са наредени в някаква стая, кое след кое седи. Това е друг тип описание. Там онези описания, количествени описания, достигат до някакви качествени изменения. А тук, колкото повече той описва предмети, колкото повече той изрежда, искам да кажа предмети, толкова повече става напълно лишено от смисъл всичко това. Тези предмети нямат никаква функционалност. Това, което казва Чехов, например, че ако в първи акт има оръжие, то трябва да гръмне в пети. Тук има арсенал от оръжие. И нищо не се случва с това оръжие. Това са едни предмети, които, ако прочетете внимателно, те в един момент стават враждебни по отношение на човека. Задължително той ще си вкара, да речеме, ръката в коша с бельо и там ще има, например, игла и той ще се убоде. Или в мирно време героя ще вземе да мъкне някаква печка, в мирно време оцелял война, всичко и та печка ще гръмне в ръцете му. Или той има някакво легло, което до сега не е описвано, само крачето как седи, ще мине герой и задължително ще се удари там, ще си навех на кръка. Един предметен свят, който е, както при екзистенциалистите, безразличен към човека. Един предметен свят, който не служи на човека, а който подвежда човека, който по някакъв начин го, не знам, дестабилизира. Ти сядаш на един стол, защото функцията на стола, да, може да има естетическа, може да и така, но функцията на стола е да седиш на него. Функцията на стола е да ти бъде удобно. А там сядаш на стол и стола се оказва, че едното му кръче не работи, че облегалката е хлабава. Ако има стена, героя задължително, ако се облегне назад, ще се удари на нея. Тоест това е една враждебна среда, след която героя по някакъв много странен начин битува. Е, това е също характерно за Селинджер. И за разказите, и за Спасителя, естествено. Може би още нещо, на което трябва да обърнем внимание, това е една игрова структура, тези герои като Холдън Колфилд, които не са съвсем завършени, не са ясни, няма ясен отговор, няма нищо категорично в тях. Може би може да открием
нещо, което той, на което той симпатизира в Рани и Зуи. Те са актьори и те са изключително симпатични, поне Селинджер ги описва като хора, които са се намерили себе си, именно защото те са в непрекъснато търсене. Те играят роли, те влизат в роли и по този начин аза е потъпкан. Те непрекъснато са в някакви различни игрови ситуации, те не могат да останат себе си, те не могат да бъдат идентични на себе си и затова те са в непрекъснато движение, в непрекъснато становление и затова те са интересни. И затова той изгражда цяло едно повествование в Рани и Зуи. Това е една от последните книги, които излиза на Селинджер. Затова той толкова внимателно се занимава с тях. Затова той толкова внимателно предава техни диалози. Например, има един отказ, където тя е нещо чете за Христос, някаква притча чете за него и е много силно разочарована от това как Христос постъпва зле. Нещо той прави и тя казва, той е Христос, той не би трябвало това да прави. И той казва, не, ти не разбираш, това е твоето разбиране за Христос. А той е много повече от това, той е по-сложен от това или по-прост от това. Но това е твоето разбиране за Христос. А той може да прави каквото си иска. Тоест, върти се едно такова име като Христос, за да се покаже, че дори такава личност, дори такава фигура, която е константа в западноевропейското мислене, в западноевропейското съзнание, е грешно тя да бъде константа. По същия начин този цикъл от разкази, 9 разказа, той е оформен от Селинджер, той е конструиран от Селинджер и това трябва да бъде четен по начина, по който Селинджер го е представил. Да, ние си представяме, че най-вероятно, ако го четем през призмата на дзен-будизма, всичко ще ни стане ясно. Защото самия първи разказ е с тази рибка бананка, за която ви разказах. Сложено е преди целият цикъл изречението. Знаем какъв е звукът от пляскането на две ръце, но какъв е звукът от пляскането на една ръка? Дзен Куан, и това е в началото. И ние си казваме, аха, това е призмата, това е камертона, тук нататък всичко е ясно. Но последния разказ, тези, за който ви разказах, там става дума за едно момче, което е, да, такъв един дзен пророк, едно малко момченце, което всичко знае, всичко му е ясно. И то е описано по такъв начин, че да ни стане безкрайно неприятно. То е изключително неприятно дете, което ходи, знае, всички възрастни му ръкопляскат. И всъщност това, което прави Селинджер с тия 9 разказа и защо завършва с този разказ, най-вероятно, може би и навярно, е, че той подлага под съмнение цялата тази дзен-будистка философия, концепция, през която ние може да погледнем тези разкази, тези текстове и ни каза, може би не е и така. Тоест и това, което сега вие си навързахте и си представихте, най-вероятно не е точно това, което вие сега си навързахте и си представихте. Той прави всичко възможно да бъде непопулярен като автор. Той прави всичко възможно неговите текстове да бъдат нечетяеми. Той прави всичко възможно още с издаването на Спасителя връща тази книга да не се купува. Той започва да води от 51-а година борба с редакторите за шрифта. Те му казват, не, това е шрифта, който се издават бестселери. Не, това е шрифта, който четат. Или на последната страница ние трябва да сложим портрет. Той нищо от това не иска да бъде. Той се държи още от самото начало, като автор, който иска всякак да саботира своята литература. Започва да го издава Нью Йоркър. Нью Йоркър е списание, което след войната е нещо като Фабъри издателството за Англия, когато Томас Ранзелият го редактира, когато е главен редактор на поредиците от 20-те години. Това е издание, в което Нью Йоркър, в което ти, ако влезеш, ти си жив класик, ти си признат за жив класик. И там влизат такива автори с много ясен, класически стил, с много професионални автори, това са автори като Джон Абдай, като Джон Чивър, от руските автори, такива като Набоков, като Довлатов. При Довлатов, който когато отива да живее в Америка, може да видите в дома му, няколко дена в годината открит като музей, може да видите
Неговата жена Елена е запазила една бележка. При идването на Довлат 80-те години в Нью-Йорк, той получава една бележка от Кърт Вонегът. Тя е запазена на пишета машинка. Кърт Вонегът му е написал, как не те срама, цял живот живее в тази страна и Нью-Йоркър не ме е публикувал. Ти дойде и веднага, нали, те включиха. Да, Нью-Йоркър не публикува такива авангардни автори като Кърт Вонегът, такива експериментатори. Не, прозата там е от професионалисти, задължително. И когато има такъв млад, нов автор като Селинджер, той би трябвало да се почини, защото ти става жив класик, това е билет за безсмъртие. Дори на такова ниво Селинджер всичко това бойкотира. И когато вече излиза Спасителя връща и той започва да получава от редакторите си бележки, защото с бележки той общува и те са съхранени. Той отказва да говори с тях, отказва да се среща. Има такива бележки, които са запазени и те там опишат: нас ни четат, ние сме в 10-те най-добри автори, ние сме в шорт-лист на най-добрите, ние сме бестселър, ние трети месец сме бестселър, ние вече трета година сме бестселър. Това е книгата, която седи 54-та година непрекъснато, има 7 преиздания, само да речем от Random House. И ти трябва да се държиш по съответния начин. Той на нищо от това не реагира. Той не се държи като професионален писател. Той отказва да се среща с читатели. Той отказва да дава интервюта. Той отказва да бъде представян на някакви гала вечери. Той отказва да се среща с президента. Той получава Фокнерова премия и той не отива да си я вземе. Той не се държи като професионален писател, той се държи, той получава хонорарите си и с тях си живее като аскет в тази къщичка в Корниш, където отива. И всичко от тук нататък, каквото се случва, това е единствено, което той позволява ние да си помислим, че може да се е случило с него. Разбирате ли? Той конструира нашето мислене за него по същия начин, по който той конструира текстовете си. Ние ги доизмисляме. Ние решаваме къде, какво може той да е мислил, чел. Да, ние знаем някакви факти. Да, ние знаем, че той има 2 деца. Знаем, че 2 пъти се е развел. Знаем, че той е посещавал в Корниш местната библиотека и местния супермаркет. Да, ние някакви факти знаем. А всъщност всичко останало, както са текстовете, така и личността, ние го запълваме сами, спрямо своя опит, своите знания, там където ни стига, не знам, амбицията или знанията или усилията. И затова този автор се чете много лесно от една страна и от друга страна той е чудовищно сложен за четене и за възприемане. Имате ли въпроси сега? Малко поприключих. Кажете. Има ли някакви сведения, че той се отнасял към личността си с цел ние да не знаем кой какво прави, дали просто не е бил дебил? Тоест, в нормалния си живот този човек просто изобщо не го интересува неговата личност. Няма как след като конструира такъв текст, той да е дебил. Не, неговите... това са отделни състояния. Значи, той според мен, аз нямам представа дали е така, но това, което от толкова време, гледайки, четейки, аз мисля, че това е едно желание, което първоначално тръгва от влиянието на дзен будизма, по който са се увличали 40-50 години, знаете, и битниците, след това хипстерите. Това идва, според мен лично, от разпада на вярата в европейската мисъл. Тази европейска мисъл, тези европейски ценности се оказват несъстоятелни, защото довеждат до една такава абсурдна война, според Селинджер, знаете, Норман Мейлър, Вонегът и така нататък, довежда до такава катастрофа, до такава световна катастрофа, каквато е Втората световна война. Тоест, западноевропейските ценности не работят. Някакви ценности трябва да има. И това поколение слага
започват да осмислят ценностите на дзен будизма. Изведнъж се оказва, че вие знаете такива автори като Керла, като Корсо, като Гинзбърг, те се насочват към дзен будизма, започват да го осмислят текстовете си. Естествено, това е един доста своеобразен дзен будизъм. Аз мисля, че с нещо такова започва самия Селинджер, с подобна идея да защити себе си, с подобна идея да достигне до някакво ниво на свобода, която външния свят да не може да влезе и да попречи на тази свобода. Аз мисля, че това са типично дзен-будистки постановки, които той започва да разиграва. Дзен-будистки постановки, изиграни от западния човек, защото западното общество, особено на протестантска Америка, е невъзможно. Това е друг тип конструкция, друг тип мислене, друг тип организация на социума и така нататък. Но аз мисля, че това е неговата първоначална настройка. Той първоначално така е тръгнал да изгражда себе си, защото той е бил участник в тази война. И за него войната, това са едни записки на Норман Мейлър, който твърди, че се е срещал и си говори. Норман Мейлър, знаете, автор на Голите и мъртвите от 54-та роман за Втората световна война. И те споделят общото мислене, така поне казва Норман Мейлър, че тази война е пълен абсурд. И от тази война, след като ти си преживял такъв гигантски чудовищен невроз, ти трябва да намериш някакви нови смисли, за да не ти се разпадне личността. И според мен, не само Селинджер, това поколение ги намира в дзен будизма. Но след това постепенно те започват да се разпадат тия ценности. И знаеш, дзен будизма се оказва един проблем, един въпрос, но в никакъв случай не е отговор. И затова, може би, той започва така и след това, освен като някаква игра, като някаква заблуда или като не знам точно как, аз мисля, че това не остава. Защото в неговите текстове, ако внимателно четете, за съжаление, не на български, те не са преведени адекватно. Тук се търси някакъв сленг, тук се търси някаква живост на разказа, която според мен е доста повърхностно. Този сленг му е бил нужен, защото именно сленга е нещо временно, нещо, което следващото поколение вече е различно. Нужна му е била тази... Но това е наблегнато в преводите. Например, вчера видях, че съм си отбелязала на края на разказа, мисля, че за войната с ескимосите беше. Да, на края на разказата на вечерята на войната с ескимосите е преведено, че последния начин. Някакъв сандвич се дава на Джини, тя тръгва към улицата, тръгва да бърка в джоба си, за да го изхвърли. И разказа завърши следните думи. Преди няколко години се беше колебала цели 3 дни, докато се реши да изхвърли едно птиченце, което беше намерила мъртво в кошчето за хартиени отпадъци. Що завърши така? Какъв е смисъл на такъв това финал? Тръгва да изхвърля сандвич от джоба си. Не го изхвърля и е дадена реплика към нещо, което тя преди 3 години с някакво мъртво птиче. Текстът на английски не звучи така. Тук става дума за истърчик, т.е. това е за великденско яйце или пиле или нещо подобно. Тук има въобще друга конотация носи. И този финал, той може би преобръща целият разказ, както е било всичко при Селинджер. При Селинджер всичко, което е казано в началото по един начин, накрая така е обърнато, че всъщност ти казва точно обратното. Или поне така спори с досега казаното. И това великденско пиле накрая, то осмисля разказа. На български изобщо го няма. Накрая на български четеш не може да разбереш, защо е това птиче, което тя изрови от кошчето си за буклук. Ще не може да разбереш. Да, единственото, което си казваш, че да, тече някаква асоциативна мисъл. И без друго нищо не разбрах от разказа. И героизната нещо там има някакъв вятър в главата и някакво птиче, което... Нали, така че аз мисля, че при Селинджер по този начин се образувала конструкцията за собственото му аз, а дали е било така, въобще няма представа. Може да споделя мнение. По принцип, доколкото аз съм чел в Куани, това е доста по-различно от другите будистки структури, също с Куани са били измислени с целта, когато учениците отидат в манастир, учителите, те са били обременени от своите мисловни модели. Учителите са дали текстове, които ти разрушат
антропологическите принципи, за да могат да си отворят съзнанието за практиката, защото тя няма нищо с логиката. И самите колани са също толкова абсурдни, колкото и тези текстове, които аз никога не съм чел. Идеята ми не е била да бъдат разбрани, а ученика да стигне до такава степен, че той абсолютно да спре да търси логиката във всяко едно нещо, за да може да се подаде на практиката, която няма нищо с логиката. Ето, виж, може и така. Добре, знаеш ли, че Педи, точно това моя идеята и точно това подвязва това тенденция през цялото време, че трябва, че логиката е ябълката, която е свършила Адам и Ява в началото и заради нея едва днес сме изгонили от райските години, трябва да повърнем тази ябълка, за да открием себе си. Добре, това е възможно и така да е. Аз съм сигурна, че ние като седем да говорим за Селинджер, колкото сме ние тук, толкова мнение ще има и за Теди. Аз, например, така пък аз както чета Теди, това е едно малко момченце, което къде знаеш пъти за ябълката? Къде знаеш, нали си будистки там? Откъде знаеш ти какво се буташ в Христос и с неговите ябълки? Какво занимаваш пъти изобщо? Какво съчетаваш кръго с жълто? Кой стича ще кажеш? Това не е ли едно малко нахално дете, на което нещо му е казано от тия деца, които са ни много симпатични, защото те повтарят на възрастните и приличат на възрастни, им повтарят мимиките, жестовете, думите и така нататък. Тоест, може ли да вярваме на едно такова дете, което е като от по-плана и му задават някакви таки въпроси и то се прави неинтересно? Аз, например, не вярвам на това момченце. За мен то е изключително дразнещо и според мен всеки, който го фане там на кораба, би го пребил, ако не беше, нали, ореола му на дзен-будийски, да, светия. Аз мисля, че това прави Селинджер. Това мисля, че смисъл е и до там стигнахме и накрая на тази лекция, че ние прочитаме себе си. Това е интересното в тия текстове, това е сложното, че ние виждаме само онова, което ние сме способни да видим. Ние не можем да видим в тия текстове неща, които ние не носим. И всъщност голямата работа, която трябва да извършим, е да, ние да събереме точките, ние да образуваме портрет, ние да образуваме някакъв смисъл. Ако не образуваме смисъл, нашето съзнание е така устроено, че това води до невроз. Ние не може да не образуваме смисли. Ние не може да... Това състояние дзен-будизма, което... смисъла на което е там, чрез медитация да се стигне до сатори или да се стигне до някаква пустота, наситена пустота, разбира се, но пустота, съзнанието ти да бъде като една голяма отворена чаша, ти да можеш да приемеш света такъв какъвто е. Ние сме друг тип съзнание, ние сме друг тип мислене. Ние живееме по друг начин, ние сме продукт на друго общество. И за нас това, да, ние с главата си може да го разберем. Но това е абсурд за нас като ситуация, като опит. Ако ние четем текстове и тия текстове нищо не слагаме връзки между тях, ако в тия текстове не ни носят и естетическа наслада, не ни носят и някаква морална, не разбирам и на фабулно ниво, това може да ни доведе до някаква паника, че нещо не ни е много наред, че нещо с нас може би не е наред се случва. И аз мисля, че с това работи Селинджер. Защото той е човек от от западната култура, който е видял чрез своето поколение как този дзен-будизъм е изкривен и как всъщност не работи. Как това е, как думите лъжат и как няма формула, която да работи. Няма такава форма. Имате ли други въпроси? Ми, ако не, да си ходим. Да. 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 Да.